Здравейте! Днес ще направим един опит с яйце. Резултат ми е необходим. Купа вода, друксът, яйце, сол, лъжица и малко търпение. Нека да започнем опит. Стисни водата в сега. След това поставяме яйцето с нея. Както виждате, яйцето потъна. Нека сега да започнем изсипване супа. Както ви казах, необходимо е малко търпение. Бъркаме до разтваряне на сута. Както виждате, яйцето се отдели от дъното. Знаете ли на какво се дължи това? Тайната е в плътността на телата. Когато поставихме яйцето на водата, нейната плътност беше по-голяма от тази на водата. А след като започнахме да сипваме сол, водата стана по-голяма или равна плътност от тази на яйцето. Опитайте и вие. Довиждане!